Аз имам страх да искам. Винаги съм смятала, че ако поискам нещо, това значи да ощетя някой друг и да му причиня страдания. От човеколюбието ми произлиза и страха ми от това аз да искам, каквото и да било, особено ако е голямо. Не смея да искам. Сега си позволявам да искам, да задоволявам потребностите си, да си давам всичко, каквото ми е нужно на време, с много грижа и любов към себе си и да не робувам на стари ограничаващи вярвания, защото любовта включва и това да мога да получавам спокойно, без чувство на вина, без срам, без страх. Точно защото е имало много липси и много претенции към мен, за да получава някой, без да давам това, което и на мен ми е нужно, аз имам един блокаж и момента, в който го заявявам, в който го признавам, аз освобождавам това от себе си и пространството, което ми е нужно, го запълвам с точно тази любяща грижа за задоволяване на моите потребности. Дали от мен или от някой друг, който иска да ми даде, с благодарност приемам, защото заслужавам, защото не ощетявам. Аз съм благодарна за полученото. И то не е в тежест. То е от това, което някой разумно е преценил, че има и ми дава точно на мен. Когато работя, там постигам пълен баланс за това, което давам и това, за което ми плащат. Защото целта не са парите. Парите са посредника между мен и това, което аз правя. Парите са средство, а не цел. Целта винаги е различна от парите. Целта е да задоволя мои потребности. Всичко това ми е необходимо. И обменям точно мои ценности със света и получавам пари за това. Миналите ми убеждения за недостиг ми забраняваха да искам, да имам, да получавам. И винаги съм го смятала за нещо лошо, нещо трудно, нещо ощетяващо. Защото не разполагах с мои пари, ме накараха да се чувствам в тежест. Аз съм човек и имам пълното право да се чувствам добре. Зачитам това право сега и му позволявам да ме води по точно тази нова пътека неврална, която намира всички възможни ресурси, за да се случи точно този правилен обмен на даване и на получаване. Защото съм достойна да получавам. Защото любовта, тя дава. Но за да даде, значи някой трябва да получи. Аз си позволявам и да давам и да получавам с любов, с внимание, с грижа, с коректност. И се чувствам прекрасно.